мало и голямо пак се е събрало. 19-ти Старопланински събор Балканфолк. Първият форум от голямото фестивално семейство на музикални празници Еврофолк. Съборът на няколко поколения българи от всички етнографски области на родината. Съборът определен като едно от чудесата на България. Дело на хилядите ревностни пазители и ценители на изконните български традиции. Съборът – израз на духовната мощ на българския род. Деветнайстото издание на Старопланински събор Балканфолк се проведе от 7 до 17 май 2015 година в Велико Търново и продължи традицията ежегодно да събира в старопрестолния град едни от най-искрените носители на живото ни културно наследство. И тази година, след силна медийна разгласа, Търновград посрещна над 5000 певци, танцьори и музиканти от 200 фолклорни състава. На съборната сцена бяха представени уникални образци и от автентичния, и от обработения фолклор. Жанровото разнообразие включваше автентични и обработени песни и танци, обичаи, словесен фолклор, стари градски песни и църковни песнопения. В програмата на Старопланински събор Балканфолк се включиха и гостуващи състави от Индонезия, Молдова, Армения, Италия, Румъния. Съборът осигури за своите участници концертни изяви, интервюта и участие в телевизионни предавания, екскурзии, изготвяне на аудиозаписи и заснемане на видеоклипове, участие в официални и съпътстващи събития. Едновременно с Старопланински събор Балканфолк се проведе и шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк, който е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в двата форума, организирани от ЕАФ и Еврофолк Академи с партньорството на община Велико Търново, се представиха ежегодни и нови участници. Ние сме от самото основаване на събора и с най-голямо удоволствие винаги идваме, вземаме участие. Всяка година имаме участие, доволни сме и сме от основателите на Старопланински събор. Първата мъжава на колектива е била тук в 98 година на Балканфолк. Получихме покана от господин Калоян Ников, който е организатор на този на форум и решихме да кандидатстваме, да участваме. Може би за 6 или 7 път идваме тук. По желание на моите хористи, много са доволни и искаха, това беше тяхно желание. Когато гледам господин Илиян Денев, когато го гледам, си спомням за този достолепен мъж, когато ни посрещна с деца от Варненския край. Значи смятайте кога е било това. Преди 2000-та година ние бяхме участници в Балканфолк. Ние можем да напишем историята даже на Балканфолк. Героите на днешното време, стълбовете, на които се крепи националната ни гордост, живата памет на България. Идеята за обединяване на родолюбивите българи в общата им кауза за съхраняване на фолклора и неговото популяризиране чрез съвременните технически средства за информация е на основателя и вдъхновителя на Старопланински събор Балканфолк и музикални празници Еврофолк Илиян Денев Никол. В негова памет през 2014 година бе подета кампанията за изграждането на паметник на големия българин в Велико Търново. 2400 души от цялата страна и чужбина подкрепиха инициативата със своите подписи. И тази година подписката продължава. След нейното приключване тя ще бъде внесена в Общинския съвет в Старата столица, който да определи място за издигане на монумента. За 19-ти път Балканфолк развява флаг, а ние на Създателя благодарим пак. И макар да знаем, че 3 години вече Енейде далече, чувстваме, че е сред нас. Даже чуваме и бащиният му глас. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Поклон, господин Илиян Николов, поклон, земя старопрестолна.
Старопланински събор Балкан Фолк. Символ на съхранените традиции и пазител на родовата памет. С 19-то си издание съборът се превърна и в израз на уникалността на световното фолклорно изкуство. Изкуството, което има силата да сплотява и обогатява хората, да сближава народите и да запазва здрави корените на отделните нации. Тази година в съпътстващата програма на мащабния форум прекрасно се вписа и пъстро дефиле на участници от няколко държави, което започна с голямо общо хоро около паметник Майка България и премина през парк Марнополе до летния театър на Велико Търново. Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на 19-тия Старопланински събор Балкан Фолк 2015 и провеждания едновременно с него 6-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Нека ви представя и участниците на сцената. В този момент тук са представителите на далечна Индонезия. Моля вашите аплодисменти за тях. Продължаваме с следващите участници. Това са новите ни приятели от танцовия ансамбъл към Техническия университет Кишинев, Молдова. А сега нека да приветстваме и българските участници. Това са представителите на Хисария. Чепеларе, София, Дупница. Аплодисменти за всички, които са на сцената.
Благодаря на всички присъстващи. Надявам се да представят своето изкуство на най-високо ниво. Най-важното нещо, което те извършват в момента, е да пазят духа на своите предци, да имат сили, в бъдеще да го предадат и на своите деца, да може България да просъществува и да бъдем горди с нашите деца и нашите деца да бъдат горди с нас. Благодаря и на всички зрители, които ще видят всички тези участници. Да сте живи и здрави! Уважаеми дами и господа, скъпи участници, Община Велико Търново отново има привилегията да е домакин на един от най-престижните прояви в културния календар на града – Балкан Фолк 2015. Сигурен съм, че тази година, на 19-то издание на Старопланинския събор, всички жители и гости на Велико Търново ще имат възможност да се докоснат не само до уникалните фолклорни жанрови и музика от различни държави, но и ще се насладят на една прекрасна атмосфера и добро настроение. Пожелавам от мое име и от името на кмета Даниел Панов на всички участници успешно представени и успех на 19-то издание на Балкан Фолк. Обявявам фолклорния фестивал за открит. Традициите, историческата памет, вярата. Тези непреходни ценности са сред приоритетите както на организаторите на Старопланински събор Балкан Фолк, така и на участниците в него. Тази година провеждането на събора бе посветено на една от най-значимите за българската история годишнини – 830 години от въстанието на Асен и Петър и началото на Второто българско царство, управлявано от династията на Асеневци. Как участниците приеха решението на организаторите да включат форума към големите национални чествания? Много хубаво. Рядко се сещам и за някакви такива годишнини. Мисля, че е много добре. Идеята е чудесна. Все повече трябва да наблегнем на това да запазим българското, да се гордеем с това, какво нашите предци са постигнали и да го пазим, да го съхраняваме и да го предаваме на децата си. Много се радвам, че тук има такива празници или посветени на такива дати, защото историята на България е изключително богата и сложна и ние като българи трябва да я знаем и да я ценим. Старопланински събор Балкан Фолк е сред форумите, които осигуряват на участниците компетентна оценка на изявите и сериозен награден фонд. Предметни награди, грамоти и почетни знаци, дипломи за лауреати, за открития, за съществен принос при съхраняването и популяризирането на традиционните български народни изкуства, препоръки за участие в големи форуми от шампионатната система на ЕАФ. Съставът на журито на 19-то издание на Балкан Фолк включваше изтъкнати фолклористи като Михаил Дюлгеров, Георги Янков, Иван Данчев, Валентин Халваджиев, Миглена Хаджипенчев. 8 май 2015 година. Първи ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Първи на сцената се изявиха виртуозните танцьори от Луди Млади град Шумен. След силния старт на концерта, изпълненията следваха реда си и богатството от жанрове и стилове нарастваше с всяко следващо участие. Народни песни, стари градски и естрадни, народни обичаи и, разбира се, танци от всички етнографски области. С много настроение в този ден се представиха танцови състави от Созопол, от село Хубавене, община Роман, селата Марково, Браниполе, община Родопи, клуб Магията на танца, град Попово, тракийска магия, село Златитрап и много други. С стари градски песни зарадваха публиката участници от Ловеч, Созопол и Мездра. От сцената звучаха и народни песни в изпълнение на състави от родопското село Бенковски, от Дряново, от Велико Търново, село Сталево, Димитровградско и много други. Акцент в по-късните часове на концертната програма бяха изпълненията на ансамбъл Бангок от Индонезия, чието представители бяха поздравени лично от негово превъзходителство Бумян Саптомо, посланник на Индонезия в България. Танцов състав Младост от Молдова и индивидуалния изпълнител от Армения Хайк Махоян. 8 май.
Денят, в който стотиците чуждестранни и български изпълнители на фолклор отправиха общо послание за взаимно уважение между народите и мир на земята. Това са 9-ти хореографски клас, по-големите, които виждате. Аз съм клас на ръководител, съществува от 3 години. От СОУ Сава Доброплодни сме, училището по изкуство в Шумен. Събрахме ги с конкурс децата, почваме да поддържаме образци на българските народни хореографии. В момента играеме Лазарки на Маргарита Дикова, Ширто на професор Цветков, Шиници на професор Дженев. Мои обработки също се играят доброжански и северняшки танц. За до година се надяваме мъже от Тракия да е в репертуара ни и нов шопски от професор Цветков. Той е състав към читалище Отец Паисий и град Созопол, работи от 92-а година. Репертуара на фолклорната група е от около 200 песни, значи работили са и при това и други ръководители специално с тази група, предимно изпълняват народни песни. От различни краища на България, но предимно странджански песни от нашия край. Това са песни с богата орнаментика, съхранили точно всичко, което е специфично за нашия край и целта ни е да ги поддържаме, да ги изпълняваме, да ги предлагаме на аудиторията, която нас обикаля, да ги приеме по този начин, по който ни ги изпълняваме. Направихте впечатление тук в програмата днешния ден. Да научим повече за вас. С децата работя от 6 месеца. От октомври месец до днес. За краткото време това сме успели да постигнем. Надяваме се да постигаме все повече и повече. При това част от децата са танцували в други танцови състави. Имаме шопски танци, имаме тракийски танци, влашки танци и за сега толкова. Как за такъв кратък период, такъв голям репертуар, при това от различни области? От различни области точно така. Всеки ден с децата, късния следобяд, след 16 часа, вечерно време до 20 часа, задължително от понеделник до петък репетират децата заедно с мен в залата, в читалището, в тяхното село. Имат огромното желание, огромната амбиция и ето, че когато човек иска и има желание, нещата се получават. Минути след изявата трябва да ни мине малко емоцията, нали, която неминуемо предизвиква сцената, но се чувстваме добре, нормално. Нека да ни разкажете сега за този състав, например да започнем от това, кога е създаден той. Създаден е 1989 година. Песни сме търсили от много места, нали, от това, което сме слушали от по-възрастни хора. Дори в самото начало сме използвали от старите грамофонни плочи, от тези с ръчните грамофони, нали, виниловите плочи. Записвали сме ги на касетофон и оттам сме изваждали музика за част от песните. А по-късно жените ни пък се ориентираха по тяхна идея, тъй като е състав за ретро музика, да отговаряме пък и на годините, в които е създавана тази музика като визия.
Идвал съм в Велико Търново много пъти. Харесвам града и доволен съм от програмата на индонезийската група. Ние искаме да покажем индонезийското мултикултурно общество. In which Indonesia consists of many ethnic groups with different tradition, different language. Индонезия се състои от много етнически групи с различни традиции, различни езици и костюми. Мисля, че Индонезия и България си приличат по това, че имаме огромно културно наследство и уважаваме традициите си. Mainly it is the constitution of Indonesia. We should respect the heritage of... Според конституцията на Индонезия, ние трябва да уважаваме наследството на всяка етническа група, защото в началото, когато сме заявили нашата независимост, ние сме уважили мотото на обединеното разнообразие. Уважаваме разнообразието и бихме желали свобода за всички. Репертуарът ни е ачехски. Една от индонезийските провинции се нарича Ачех. About the character is about Chinese people is like to stay together, is like to work together. За хората от Ачех е характерно, че са задружни, работят заедно, работят здраво, дават всичко за това да са заедно и обединени. The dance called Rato, it was created in 1989. With Mr. Saibah Ibrahim. And the dance танцът, който назоваваме Рату, е създаден през 1989 година от господин Саибра Ибрахим. И танцът представя историята на ачехистските хора, когато моряците влизат в морето да ловят риба, а жените чакат мъжете да се приберат у дома. Creative dance. Това е традиционен танц, но с модерна хореография. Костюмите са направени от нас. Това не е старинен костюм, а костюм направен в днешно време от нас. Девети май 2015 година. Денят с най-голям брой участници в 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Програмата беше открита от децата от Горна Малина Софийско. След тях с индивидуални изпълнения се представиха сладкогласните малки участници от Школата за изкуства град Нова Загора. С разнообразна програма от песни и танци се представиха състави от Етрополе, Свищов, Искър, Бяла, Силистра, Дупница, село Медовина Поповско, Долна Оряховица, село Ценово Русенско, Ловешкото село Александрово, Павликенското Карайсен и много други. Изпълнени бяха и песни, и хора, и ръченици, и обичаи. От всичко по много и от сърце, и от млади, и от стари. В вечерните часове силно участие отбелязаха и ансамбъл Орфей град Чепеларе, танцов състав Хисарски ритми, трио и танцов състав Феникс Червен бряг и гостите от Индонезия, Молдова и Армения. На 9 май се изявиха и едни от най-малките участнички в таз годишното издание на Старопланинския събор. 4-годишната Пресияна от Червен бряг и 5-годишната Галея от Нова Загора. Чувствам се много добре, понеже децата се справиха много добре според мен. Две години вече ги обучавам. Репертуара се състои от всякакви танци от всяка област в България. Тракийска, шопска, добруджанска. Обичата към фолклора, това е едно от най-важните неща, които трябва в България. Затова аз се стремя да преподавам танци на деца. Затова съм в това село. Затова преподавам на тия сладури. Когато твоите очи със слънек се навънсерзира и утро добъв тях блести. Всичките
Те са много добри и са желание и хъс да запазим традициите на България, да пеем и да топтят сърцата ни в ритъма на България. И за това сме си избрали името Оренда, което е вяра, надежда, любов в една дума. А пеем най-вече за България, наистина за любовта, защото казват Бог е любов. И наистина всичко около нас е любов. И ако ние осъзнаем, че сме тук на тази земя за кратко време, но изпълнили сърцата си с любов, ще направим един по-красив свят, една по-щастлива България. Смятаме, че ще допринесем с нашите песни, нашето настроение и с нашата доброта. Днес пристигнахме, регистрирахме се, много се радваме, че отново участваме тук за втора поредна година. С голям интерес присъствахме на събора, радваме се от постигнатите резултати, представихме ви обичая коледуване. В наше село, в Медовина, традицията от едно време за коледуването е била прекъсната. Събрахме тази група и решихме да пресъздадем тези хубави български обичаи, защото смятаме, че трябва да ги предадем на младото поколение, на едното поколение и те да знаят всъщност какво е било преди техните дядовци и баби, какво са правили. А это уже год уже как собрались и начали вспоминать молодости студенческого. Тези танцори се събрахме преди една година, за да си припомним младостта, студентските години. Репетираме заедно един-два пъти седмично. В състава има хора с различни професии – инженери, менеджери, управляват фирми, различни. Участвахме тук с три танца. Те са ги изпълнявали като студенти в Техническия университет през 1977-81 година. Танците са създадени от хореографа Йоан Бозатен. Българският фолклор е много красив. Ние също сме изучавали български танци, но трябва да си ги припомним. Вашите танци са сложни и много хубави. Я армянин. Закончил Ереванский государственный консерваторий имени Кометаса. Аз съм арменец. Завършил съм Ереванската държавна консерватория Комитас. Изпълнявам фолклорни песни. Фолклорни песни на известни композитори. Главно на Бабаджанян. Първата песен, която изпълних, беше на Комитас. А втората песня е Азату Цянгин, называется... Втората се казва Цената на свободата и е на Мурат Мшенци. Третия песня е Хайоц Каджерин, преводится... Третата песен се превежда като арменски герой. Танцовата формация я създадох преди година. Идеята е да подплатяват песните на фолклорно трио Феникс и последствие да имат и самостоятелни танцови изяви. Да, може би ако попитате някого от града, ще каже, че ние сме една от емблемите, които поддържаме фолклора. Ние разпръскваме така искриците, които пленяват и млади, защото талантливите деца от малко детска възраст танцуват, пеят и така трябва да бъде. Опитваме се да ги приобщим към нашите школи, с които работим и надяваме се все повече и повече участници да довеждаме на вашия фестивал. Едно
10 май 2015 година, неделя, трети ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Дневният концерт започна с песните на групата от габровското село Жълтеж и продължи цветно и богато през целия ден. С изворни песни се представиха състави от Асеновград, Пазарджишкото село Юнаците, Карловското Бегунци, Еленското Константин, село Копривец, община Бяла и много други. Обработеният песенен фолклор беше достойно представен от тракийски ритми Пловдив. Формацията за многогласно пеене кохорти с село Кортен, Новозагорско и хората от Лясковското село Мердане. Денят ще бъде запомнен и с най-големия брой на детските състави, както и с участието на най-възрастният изпълнител в програмата на събора, 96-годишният дядо Стойко Делипаев от Еленското село Руховци. Безупречно представене на 10 май направиха и танцовите състави от село Марчаево, Софийско, село Сухача, община Червен бряг, Дряново и Рибарица. Концертната програма приключи с невероятен танцов спектакъл на ансамбъл Българани София. 10 май – денят, който се превърна в нагледно доказателство за силата на българския дух, съхранен в родния фолклор. Ме се прекрасно. Тук се чувстваме като у дома. Състава има много дълга история. В последните 20 години състава се развива все във възходяща посока. Имаме много участие и много призови места. Смятам, че това, което правим, помага за съхраняването на българщината и смятам, че допринасяме със своето изкуство за положителните емоции на публика. Хаджилийка, това е старото име на село Юнаците. Състава съществува от 3 години. Жените са изключително емоционални, обичащи фолклора и за това са и тези големи отличия, които получават. Групата изпълнява автентичен фолклор от Пазарджишка фолклорна област, като първата песен, която изпяха Стан Останки, е песен от село Юнаците, оставена в годините от техни предшественици, и така те продължават традицията да я съхраняват, да я опазват и да я разпространяват на такива по-големи форуми. Деца, доволни ли сте от наградата? Да! Нека да се запознаем. Как се казваш ти? Биляна. На колко годинки си? На 6. А откъде си? От Царева Левада. Аз се казвам Ники, на 6 годинки съм и съм от цяло Царева Левада. Наблюдавам ви, докато играят децата, лицето ви сияеше. Много обичам да се занимавам с деца, колкото са по-малки, по-голям интерес за мен. Какво си пожелавате за тези деца? Какви цели си поставяте? Да пораснат добри и да обичат фолклора. Това ни е достатъчно, нали така? Групата съществува от 97-ма година. Много участия, не толкова много, но качествени, мисля. Ми лауреати сме почти винаги на Старопланински събор. Имаме участие на англичанин при нас, да, Фран Флеминг. Тя ни е видяла и ни хареса и сега се учи песните и идва винаги с нас. Мисля, че Пет години е при нас. И всички от групата имат грижата, ако харесат някоя песен, споделят я, изпяваме я, научаваме я, разучаваме я и така. Деца
децата са много добри. Идват с голямо желание на репетиции, за което много им благодаря. Изиграхме един северняшки танц и едно надиграеме шопско и шопски танц. На какво искате да научите тези деца, освен разбира се на техника? Ами най-вече на добро отношение един към друг и да съхранят това, което обичат. А те наистина обичат българския фолклор. Занимавам се 7 години вече с народно пеене и 10 с народни танци. Наистина правя го с цел да съхраним българското в нас. Май 2015 година. И в този четвърти ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, Велико Търново посрещна завиден брой изпълнители от всички краища на България. При повдигнатото настроение, породено от предстоящото участие в такъв отговорен форум, се усещаше навсякъде. Програмата започна с изявата на певиците от село Обнова и продължи с разнообразни изпълнения на групи и индивидуални изпълнители от Българско Сливово, Нова Загора, Дряновското село Гостилица, Чепеларското Малево, Софийското Джурово, Великотърновското самоводене, Горнооряховските Върбица и Писарево, състави от Горна Оряховица, Велико Търново, Дупница, село Кардам, община Генерал Тошево, Силистренското село Ситово и много други. В този ден сред участниците беше и втората най-малка участничка в Старопланински събор Балкан Фолк, 4-годишната Преслава от старопрестолния Търноград. Наистина, че бавните песни ме лежат на сърце, защото с бавната песен изразяваш емоциите си, чувствата си. Фаворит съм на нашите северняшки тук, но се стремя към всички фолклорни области да науча по нещо, да освоя техните техники на пеене и така. Сестра ми също пее и също участвам и в танцов ансамбъл Мераклийчик. Баба ми едно време е пяла, повече църковна музика, така от нашето семейство толкова. Винаги нашия състав фолклорния е пял песни, които са местни песни от Гостилица. Имаме сборник от песни от едно гърло два гласа, където са написани абсолютно всички песни, взимати от старите хора от Гостилица. Колко песни са там? Има към 100 и повече. Да, е повече. Тези песни, които ги пяхме тук, са чисто гостиловски песни. Дори песента за Колю Фичето, че той е от Дряново и строил тук Беленския камен мост. И в Дряново има много постройки от него. Значи Колю Фичето, песента, първо ние сме я издирили. Аз на времето като учител от една баба написах думите, а Йордан Чуховски, бивши агроном и бивши ръководител на женски народен хор, той написа музиката и тая песен е чисто наша песен. За да станеш гитар иска много време. Аз от много малък дет се вика от четвърти клас съм захванал. Правя го, защото обичам много този инструмент. Моят дядо е бил гайдар и аз така малко или много го наследих и да, коренчето, къде се казва. Продължавам докато мога. На колко години стана? 83,5. От колко време пееш? От кога пееш? От кога съм се родила. А колко песни знаеш? Ами много песни, даже като бях по-млада, 400 песни бях си записала. Рада
Радвате ли се на грамотите деца? Да! Много труд ли положиха тези дечица, за да спечелят тези отличия? Много труд, много усилие и много желание най-вече. Хора с тези деца, специално и от 2 години, като имаме и от тая година деца, понеже постоянно набираме деца. Има деца, които днеска за първи път излязоха на сцена и смятам, че се представиха добре. И нещата вървят добре, почват да се случват. От колко време пееш? От 2 години. А ти самата на колко години си? Аз съм на 5. Много песни ли знаеш? Да. Каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица. Който гледа момата, ще си люби главата. Малино, малино, байде мако, мама. Най-много това ни радва, че ни оценяват наистина достойно. Старопланинския събор може би 10 години. Не сме пропускали връщани. Хубавия град, хубавата организация, хубавия фестивал. Има много млади хора от различни фолклорни области. Този път се представихме с 2 доброжански песни, които са обработени на 2 и на 3 гласа. Любете ги ти, луда ги ти, о! май 2015 година. Паметен ден в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят, в който музикалната съборна програма бе превърната в завладяващ 10-часов спектакъл от песни и танци. Разнообразието на изявите не секваше през целия ден и Велико Търново отново се превърна в трибуна на възрожденския план за съхраняване на традициите и несломимото желание на хиляди родолюбци България да пребъде. На сцената на събора своите репертуари представиха колективи от градовете Горна Оряховица, Варна, Добрич, Асеновград, Долни Дъбник, Малко Търново, София, Свищов, Летница, Лозница, както и от селата Лесичери, Черна гора, Милево, Трудовец, Горски, Долен Тръмбеж, Гостилица, Мариан, Хотница, Овчарци и още много други. На 15 май с впечатляваща концертна програма се представиха и чуждестранните гости Джулио Дагостино, Италия, продуцент, композитор и виртуозен изпълнител на мандолина, и ансамблите Хорцес, хореограф Сорин Марко и синове на Добруджа, ръководен от Елена Юнеско, преподавател и народна певица с богата творческа дейност в Румъния. Писмо има адресирано лично до мене, с което писмо сме поканени да участваме във вашия прекрасен фестивал. Ние бяхме много щастливи, когато разбрахме, че ще можем да участваме. Групата навърши 8 години преди броени дни, на 11 май. Съвсем случайно тази сакрална дата стана рожден ден на групата с първата й репетиция. Започнахме с ясната идея да се пеят стари градски песни, защото старите градски песни радват и нас, радват и публиката ни. За нас най-голямата награда са аплодисментите и хубавото настроение на онези, които ни слушат. Групата вече е 33-4 годишна. Изпълняваме изключително странджански автентични песни от книгите на Васил Стоин. Той е много стар фолклорист. От други, от Сава Попсал, знам от Георги Павлов, знам песни. И по ноти се разучавам песни и показвам на групата. Добър ден на приятелите и зрителите от Велико Търново и България. Благодарим на Балкан Фолк за организацията около посрещането ни. Am avut bucuria să unim cântecele, folclorul, dansul la dumneavoastră acasă. Преди време нашият ансамбъл Синове на Добруджа започна работа с ансамбъл Хорце. Станахме много добри партньори. Репетираме заедно и се получава едно много добро представяне на сцената.
Репертуарът ни е от Добруджа и крие танци от нашия роден край. Танците се играят в много бърз ритъм. Динамиката е вихрена, затова и хората много обичат тези танци. В нашия състав се радваме на присъствието на преподавателя в Колежа за национална музика в Констанца, господин Данила Глига. Той изпълнява не само народна музика, но и песни рапсодии. Eu cânt la 10 instrumente. Fagot. Свиря на много инструменти. Фагот, обой, гайда, кавал, окарина, драмба и много други. Била съм на турнета в Кан, Франция, в Италия и други държави. С открито сърце съм към тази музика, но и самата аз имам песни. Сама си създавам репертуара. Музиката е моя живот, докато съм жива ще пея. Добруджа, мъдра градина. Добруджа е плодородна градина, е песен, която създадох преди години. Тя се харесва много и от млади, и от стари. Песента обединява всички. Превърна се в наш химн. В състава вече влизат и млади изпълнители. Добруджен. Дарам черка са вадука ич. Започнахме да включваме и други песни от други райони, освен добруджански. Добруджа, мъдра градина, ти мереш пеле. Tu ești vatra mea străbună, bucur verde greu. Din diri, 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 din diri, cântă țara mea. Din diri, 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 din diri, cânt și eu. 16 mai 2015 година. Шести последен ден с концертна програма от тазгодишното 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят започна с концерт на хорове за църковни песнопения в храм Свети Никола Велико Търново. Веднага след хоровия концерт програмата на събора продължи в летния театър на града с изявата на десетки фолклорни състави от България и чужбина. От Летница и Сперих, пазарджишкото село Бушуля, старозагорските Трънково и Елхово, бургаските Кошарица и Бистрец, кърджалийското Дранково, новозагорското Стоил Воивода, смолянското Хвойна, от градовете Сливница, Дряново, Велико Търново, София, Кюстендил и много други. Второ участие в програмата на събора отбелязаха и представителите на Италия и Румъния. 16 май, денят, който ще бъде запомнен като един от дните с най-силна програма в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Нашата група изпълнява само автентичен бушулски фолклор. Характерно за нашата област е пазаджишкото тресене. То се е изпълнявало на жътва и на седянки, когато се белят царевици есенно време. Застъпена е темата за вино и ракия, защото Бушуля е винарски район. И последната ни песен беше за една мома, защото Бушуля в миналото си известна с многото дюкянчета за продажба на различни весели неща и питие продавници, седи Донка на дюкянче да продава руйно вино. Какво е за Дранково този състав? Нещо уникално, нещо невиждано и най-вече група, която ги представя навсякъде. Представя нашия фолклор, нашия район. По принцип са родопски песни, те всички са ученици от нашето основно училище. И така помощник Асен Михайлов, той е художественият ръководител, който навсякъде е с тях. С много голям ентусиазъм, с желание и да вървим напред и все напред. Няма да тръгна, поне няма да тръгна, но те не чуя, поне мари баща ти. Тази година всички самодейци пожелаха да дойдат в Търново, просто им липсва Търново. И за това дойдохме и сме благодарни за организацията, за посрещането. Много сме доволни. Значи ние изпълняваме песни от всички области на България. Тракийски, добружански, северняшки.
6. Бях лъпе, когато започнах да се занимавам с музика. Свирех на класическа китара и на пиано. Учил съм в Женева, в Италия и след това също по целия свят. Япония, Съединените щати, Ирландия, на три континента. Това е типична италианска мандолина заради гърба и задната част, която е оформена като сълза. Това е мандолината ми за фестивално участие. Има много топла звучност, но в същото време е и като човешки глас. Това е заради махагона. Понякога на някои фестивали свиря и на мандола, свиря и на класическа китара, а понякога и на гръцко бузуки. Свирил съм с Армандо Корси и Пако де Лусия, както и с някои рок музиканти, които смесват фолклорна музика с тяхната музика, като Стив Вай и Майк Манджини. Преди много време съм свирил и с Кристиано Ди Андре, когато бях хлапе, а Андре беше много известен музикант от Генуа, от Италия. Напоследък свиря с Виничо Капосела от Дъблин, който е още един популярен фолклорен алтернативен на изпълнител от Италия. Музиката за мен е празненство на живота, духовна връзка, особено магичен момент, щастие, забавление и духовно преживяване. Събира хората и стига отвъд културите. Събира всички култури заедно. Детско-юношски танцов ансамбъл Кюстен Делче, сформиран е през 1997 година. Разбира се, участниците непрекъснато се менят до определена възраст и напускат. Ние започваме отново да обучаваме по-младото поколение. Ние при нас имаме от 8 години и стоят някъде до към 17-18 годишна възраст. В репертуара са включени танци от всички етнографски области. Труд, дисциплина и постоянство. Това са трите измерения, за да има този резултат. Официалното закриване на 19-я Старопланински събор Балкан Фолк и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк се състоя в вечерните часове на 16 май в присъствието на български и чуждестранни колективи, художествени ръководители и утвърдени имена в фолклорната сфера, пълния състав на журиращата комисия, гости и медии. Имам удоволствието да поканя пред микрофона господин Калоян Николов. Добър вечер на всички присъстващи, добър вечер и на зрителите пред телевизионните екрани. Всичко това, знаете, се излъчва наживо по интернет. Искам да поздравя всички участници за успешния край на този фестивал. Наистина, около 5000 участника, не е малък фестивала. 200 групи, 6 държави. Много се радвам, защото тази година стана наистина един много силен форум. Много силни състави участваха на фестивала и всяка година се вдига тяхното качество на изпълнение. Само искам да отбележа, че това е един форум, с който започват дните на музикални празници Еврофолк. Към Европейската асоциация са включени към 193 фестивала. Като имаме фестивали и в Китай, и Индия, които работят с нас. Искам да изкажа своите благодарности на всички художествени ръководители, всички медии, всички партньори, които помогнаха тези два форума да се състоят. Пожелаваме здраве и за мен е огромна чест да закрия двата форума. Обявявам 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк 2015 и 6-ти национален шампионат по фолклор Еврофолк за закрити. Благодаря и живи здраве! 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк вече е факт. Несъмнено резултат от общите усилия и на организаторите, но и на близо
160 хиляди участници имали изяви през последните години на сцените на събора. На тръгване от Велико Търново, приятелските си чувства засвидетелстваха много от участниците. Харесва ми целия фестивал. Искам и се да бях тук за по-дълго. Наистина се наслаждавах да видя различни танци и музика от различни части на България, от различни страни. Красиво е. Силно бих препоръчал на всеки да дойде и да гледа фестивала. Със сигурност до година пак ще дойдем. Това е моят роден град. И надявам се, след така вие да продължавате да ни посрещате добре. Приятно е, няма напрежение, съвсем спокойно протича цялата организация, страхотна. С най-голямо удоволствие до година ще дойдем с танцовия състав. Ние сме редовни участници в Балкан Фолк и трябва да дойдем пак. Много благодарим на журито и още веднъж се радваме, че бяхме на този фестивал, този събор и до година отново ще дойдем. Аз много съм им разказвала за този фестивал и те ще потвърдят моите думи. Уверявам ви, че се справихте чудесно и до година пак ще ви очакваме. Ще дойдете ли? Да! България ще има въпреки всичко. Учен. Много ми харесва в България. Фестивалът също. Много добър фестивал. Спасибо вам. Спасибо большое. Фестивалът е интересен. Много гостоприемен е българския народ. Благодарим. This is the first time for our team, not only me maybe, but the first time for our team to go to Bulgaria. За първи път нашата група е в България. България е хубава страна. Малко е студено през нощта. Хората, харесвам хората, харесвам страната, харесвам храната. Всичко е прекрасно. България! Благодаря България! Пеем България! България, Румъния! Запазването на традициите и популяризирането им чрез съвременните средства за информация е възможност за съхраняването на националната идентичност на народите и шанс за взаимно опознаване и толерантност между тях. Изправени пред бъдещето, сме длъжни да запазим духовните послания на предците си. Тези послания са онова безценно наследство, заради което ни има на този свят. И нека помним! Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. До среща в дните на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк.